Здравейте, приятели! Аз съм Поли Генова. С Шошо направихме страхотно ново парче. Казва се "Вземи един ап". А знаеш ли какво е ап? Не е хап и не е лап. Това е абонамент. И така, с Шошо се вдъхновихме, когато един ден решихме да се качим в градския. Оказа се, че е много приятно и е супер забавно. Стигаш на време и целият град е твой. Така дойде идеята за нашето парче. След това разбрахме, че градският транспорт предлага за ученици абонаментна карта само за 20 лева, с която можеш да пътуваш из цяла София за един месец на воля. И решихме да направим една игра. С помощта на Центъра за градска мобилност ще следим кое е най-якото училище, което ще закупи абонаментни карти. Първите 3 училища, които закупят най-много абонаментни карти, печелят среща с мен и автограф на картата. Започваме сега, през март. Давай, поведи състезанието. Сигурна съм, че ще е много готино да си първи. Зависи от теб. Можеш да ме питаш и лично за всичко това. Аз винаги ще съм ти под ръка. И ще ти пиша всеки ден. Потърси ме на адрес, питай Поли как да вземеш един ап. Поли, какво правиш в трамвая ти, бе? Карта, билетче. Айде слизайте сега цялата компания. Карти и билети за проверка, моля. Тук аз съм най-опасната контрола. Понякога се появявам, тихо дебнешком. В депото викат ми, че бил съм контролера фантом. Не обичам нередовните, падам си по глобите. Няма да ви се размине и да ме молите. Такива ситуации с мен е по-платими. Транспорта се пътува с карти, а не с рими. Взимаш си една само за 20 лева. За вас тинейджерите е на супер далавера. Ще пътуваш изток, запад, север, юг. Ще разпускаш като шефче по всеки маршрут. Много е яко в транспорта да пътуваш с мен. Вземи един абонамент. На далавера ще си брат с Поли и с мен. Вземи един абонамент. Много е яко в транспорта да пътуваш с мен. Вземи един абонамент. На далавера ще си брат с Поли и с мен. Вземи един абонамент.